половин час се занимавам, доправам скапане в ППС. Сако не е добре качеството, не знам. Кажи ми, ще щупа нещо след малко, честно. Докъс снимам. Ме размазват на цес, разбирате ли? Да, извинявам се, че не имам цес още 7-8 месеца. Просто нямах микрофон и сега си купих. Докато си настроя микрофон и мина векове. Е, най-накрая убих някой пас. Да. 5-6 рунда ще направим. Ще ги водим. Първо да мине картата и така. Ще приключвам. Ще има чакал. 100% има някъде чакал, няма къде да има. Фаня тая! Веднага да сменяваме 5-7. Сака. Пак жокера! Не можах да му се нанеса в тъпата тиква бата. Сега ще визна си на всички, честно. Ай, продължавам с клипа. Къде си бе, тъпак? Какво ме така гранатата? О, имам още една гранатка. Бум, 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 мадафака, бум. Бум, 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 нещо друго. Не нужда, само си увелича скапаната мишка. Опа, опа! Опа! Ей, тъпак! Тъпак! Липъп! Влиза да чеши, влиза да клечи. Дъдръм. Още една флашбанк я вземи. Дай ми една гранатка там. Па, целих моя. Чакалче. О, това е моя смок. Забрай. Тук има труп. Ние сме двама, аз съм 24, не знам какво ще оценим. Мога да ни вземи двамата. Ей го е, двам. Добре, тук ги взехме двамата. Сега въпроса, ето го. Жокерче! Пак, не можах да те изненадам. Дзан, дзан, партито е хай с тебе, яко до край, с тебе ми е най. Дам. Жокер! Какво правиш? Таймка е брутална, брат. И ти си брутален, брат! И ти си брутален! Ще ви изкола всичките. Хетрик вече наприх. Лати сме двама и какво? Лати сега какво ще правим? Ще изтече рунда. А, добре. Победихме. Близък клечи, близък чеши. Бум, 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 чекивай, бен, бум. Окей. Нека продължим. Клипа, още 4 минутки има до края. Минали път тук ме убиха, да внимава малко. Опа да не ме издънкат пак, така по същия начин. Аз да не се издънкам, де? Но и някой бе. О, има. Ей, чакал собепе!
Oh, fan, yeah, I'll die, yeah. Oh, the back movement! Granatki, разбира се. Окей. Влизаме пак кръжка му по същия начин. Един. Бомба. Кой направо? И пъм. Е, е. Гуч ген, гуч ген. Гуч ген. Аз докът си кажа мнението направо, че гръмме бомбата. Бум, бум! Телели пъмпе без глави. Така, нека продължим. Цъкането на CS. О, фак! Мам! Ау! Окей! Сега. Трябва внимава. Пак чух АВП. Отново чувам АВП! Отново! Чай, аз ще се върна тук, ще ги обезглавим всички. Не, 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 не! Теле, майко ми, няма смисъл. Аз ще вземем това снайпер, че има. What the fuck? Окей, топа ще минем терористи. Бати бе! Бате, нещо не ми върви нещо!